Мери и оранжевата риба. Имало едно време богат търговец, който живеел до пенлив поток с жена си и красивата си дъщеря Мери. А, риба! Всички знаем колко обичаш да ядеш риба. Да, благодаря ти, скъпа. Минали години и дъщерята на търговеца се превърнала в красива девица, а добротата й будела възхита навред. Разказите за приказната й красота стигнали далеч и привлекли вниманието на принц Райдър. Наистина ли? Искам веднага да се срещна с нея. Веднага ще изпратим вест, че принц Райдър иска да се срещне с нея. Не, сам ще отида в къщата й. На другия ден, когато Мери киснала дрехите си в потока, принц Райдър дошъл да види дали чутото за красотата й е истина. Принцът се възхитил на къдравата й черна коса и блестящите й очи и осъзнал, че е запленен от нея. Той веднага отишъл да я заговори. О, ваше височество, как да ви... Наричай ме Райдър, моля те. Тук съм да се запозная с теб. С мен? Чух разкази за невероятната ти красота и признавам, че никой не може да опише с думи колко си прекрасна. За мен е чест, ваше височество, а принц Райдър. Може ли да седна до теб? И така започнали тяхната любов и приятелство. Всеки ден принц Райдър идвал да се види с нея край потока. Там те прекарвали много време заедно. Седели край водата, говорили за мечтите си и се смеели под слънчевите лъчи, докато птичките чуроликали щастливо. Минавали дни и Мери и принц Райдър вече били влюбени до уши един в друг. Какво има? А, нищо. Кажи ми, Мери, настоявам. Аз направих нещо за теб, но се чувствам неловко. Защото ти си кралска особа, а това е нещо съвсем обикновено. Покажи ми. Еха, уха е много вкусно. Направила си го за мен? Да. Много е вкусно. Много ти благодаря, любов моя. Искам да кажа, Мери. Да не би току-що да ме нарече любов моя. Да, обичам те, Мери. Искам да се ожени за теб. И аз те обичам, Райдър. Любовта им разцъфнала под синьото небе, но те не знаели, че един човек не бил никак доволен от това. Това бил бащата на Мери, който ожесточено защитавал дъщеря си и не одобрявал любовта. Довиждане, любов моя. Чакай ме тук утре и ще дойда да се срещнем. После принц Райдър се върнал в двореца си, а Мери се прибрала и чула родителите си да спорят за принц Райдър. Не значи не. Няма да търпя това. Ако тя не престане да се вижда с принц Райдър, ще се наложи да взема мерки. Дете мое, къде беше? Аз... Не бива да се срещаш с принц Райдър. Баща ти не е. В този момент търговецът се върнал във всекидневната. Ти си твърде млада и наивна, за да се забавляваш по цял ден с принца. Веднага спри да се виждаш с него. Татко, няма да се срещам с принца, но как ще спра да го обичам? Моето сърце му принадлежи, както и душата ми. Отдадена на любовта си към принца, Мери продължила да се среща с него, а това не се харесвало на търговеца и той измислил решение. Отишъл в гората отвъд потока, където живеела вещица на име Морана. Ти сигурен ли си, че това е истинското ти желание? Да, моля те. Искам принцът да изчезне от живота. Запомни, че веднъж направена, магията не може да се развали. Разбирам. В същия ден, когато слънцето се издигнало в небето, принц Райдър отишъл да се срещне с Мери както обикновено, но нея я нямало. Вещицата, която била скрита от другата страна на потока заедно с търговеца, потопила ръка в водата и посочила към принца. Старият човек от мен поиска
да си прочиеш, то тук се близка. Превърни се в мъргав оранжев рибок и ще плуваш без спир в този поток. Докато произнасяла магическите думи, вълшебна мъгла обвила принца и той веднага се превърнал в ярко-оранжева риба. В този си вид той подскочил във въздуха и цъпнал в потока със силен плясък. Течението отнесло бедния принц далеч от къщата на момичето. Когато Мери дошла при потока, тя с изненада видяла, че принц Райдър не е там. Може би ще закъснее малко, помислила си тя и го чакала цял ден. Но принцът не се появил. Същата вечер тя се върнала натъжена в къщата си и била поздравена от необичайно веселия си баща. Минавали дни, а горката Мери седяла край потока всеки ден с купа храна, която принцът обичал. Там тя чакала, плачела и се чудела дали не го е обидила с нещо. Къде си ти, любов моя? Мина толкова време. Сърцето ми купне за теб и на теб принадлежи. Моля те, ела при мен, любов моя, моля те, ела при мен. Когато сълзите й паднали във водата, се образувало силно течение и внезапно от него се появила една изумителна оранжева риба. На отразената светлина в потока изглеждало сякаш рибата носела блестяща златна корона. Мерия погледнала в очите и веднага разбрала кой е това, защото била виждала тези очи отблизо и се влюбила в тях. Любов? Любов моя? Това ти ли си? Но рибата не казала нищо. Тъжните й очи погледнали Мери с купнеж, а от тях закапали сълзи. Мери също се разплакала, защото не можела да разбере защо Вселената си я направила такава жестока шега с нея. Но любовта си е любов и не се огъва пред жестокия свят. През следващите няколко дни Мери носела храна до потока. Сядала, пела меланхолична песен, а оранжевата риба идвала при нея. Тя хранела любимия си, а оранжевата риба й носела дарове от потока. Камъни с красиви цветове, пеещи тръстики и горски плодове паднали във водата. Там тя седяла по цял ден, гледала странната риба и понякога докосвала перките й. Търговецът забелязал това и веднага разбрал. Разгневен, той се втурнал към потока, уловил рибата и се прибрал в къщата си. Мери тичала след него и го молела горещо. Татко, моля те! Но той не се трогнал от мъката на дъщеря си. Старецът се прибрал у дома и наредил на слугата да опече рибата. И когато станала готова, той безжалостно я изял, докато дъщеря му плачела и го умолявала. Не биваше да правиш това! Ха, мислиш, че отидох при вещицата му рана и поисках да превърне принца в риба, само за да може дъщеря ми да се влюби в него в този му вид? Никога! Какво? Ти си твърде наивна, за да... Когато изрекал тези думи, коремът му се издул като балон, а лицето му подпухнало като на крастава жаба. Какво? От устата му изригнала вода и с нея излязла омагьосаната риба заедно с няколко други рибки, които търговецът бил изял по-рано. Те се плъзнали по водата и стигнали до улея, през който доплували до потока. Мери побягнала след оранжевата риба, но тя изчезнала. О, любов моя! Любов моя! Мери не се отказвала. Тя веднага се изправила и се затичала към гората. Вещица Морана, моля те, развали магията си, защото не мога да живея без принц Райдър. Мери, постъпката на баща ти беше за твое добро. Но, Морана, как да е за добро, когато сърцето ми бие в ритъма на името му? Ако не мога да живея с него, по-добре е да умра. Моля те, върни го. Моля те. Вещицата погледнала Мери и разбрала колко много тя обича принц Райдър. Не
мога да разваля магията, защото ако го направя, ще загубя всичките си сили. И на свой ред, аз ще се превърна в риба вместо него. Но мога да превърна и теб в риба, за да заживееш с него. Ти би ли пожертвала живота си в човешкия облик заради него? С цялото си сърце и душа. Добре, ела с мен. И Мери отишла до потока с Морана. Боли ме, че ще те превърна в риба, Мери, но съм трогната от любовта ти. С тези думи тя насочила пръчицата си към Мери и красивото момиче скоро се превърнало в червена риба, която се гмурнала в потока с плясък. Там Мери и принц Райдър се събрали по волята на вечната любов. Но насред всичко това, никой не се сетил да попита една майка какво искала тя. Да, майката на Мери, която търсела дъщеря си, видяла как вещицата превръща момичето и в риба. Мери, детето ми, обич моя! Съкровище! О, небеса! За това ли отгледах момиченцето си, за да я видя как се превръща в риба? Този миг, малка червена рибка, която всъщност била Мери, доплувала до нея. Тя погледнала към жената и като видяла, че майка й плаче, от очите й закапали сълзи. Червената рибка явно искала да каже много неща, но не можела. Този момент дотичал бащата на Мери и като видял червената рибка, надал силен вик. О, не! Дъще моя! Какво сторих? Не биваше да го правя. Не трябваше да отнемам любимия на дъщеря ми. О, Морана! Велика вещице, моля те, прости ми и им върни човешкия облик. Бях жесток бащая и отблъснах дъщеря си. Моля те, върни ги. Животът ми е безсмислен без дъщеря ми. Как ще живеем без нея? А майка й никога няма да преодолее тази болка. Дъще моя! Не мога да ги върна. Нито да разваля магията. Защото ще загубя всичките си сили и на свой ред ще се превърна в риба. Търговецът и жена му се разплакали, а рибите Мери и Райдър ги гледали тъжно. Това трогнало сърцето на Морана. Ти ме накара да направя това, но и аз съгреших, защото участвах в играта с живота им. Светът се нуждае от такива влюбени, които издържат на изпитанията на времето. За такава истинска любов. Ще се пожертвам на драго сърце. Тези думи Морана насочила пръчицата си към потока и изведнъж от водата изплували Мери и принц Райдър. Дъще моя! Когато се събрали, с внезапен взрив от светлина, вещицата се превърнала в риба, подскочила във въздуха и се гмурнала в потока със силен плясък. Ти пожертва живота си за нас. Никога няма да го забравим. Ти наистина си добра душа. Ще сме ти вечно задължени. Всички знаете какво станало после. Търговецът се извинил на принц Райдър, а той му простил и го прегърнал. Мери и принц Райдър вдигнали пищна сватба. Колкото до Морана, тя все още идва до потока всяка седмица, а Мери и Райдър и носят храна, защото тя направила върховна саможертва и помогнала на истинската любов да победи въпреки всички трудности.